Три пъти бяхте депутат за Народното събрание в България, сега сте първи депутат в Европарламента. Какво е усещането? Каква е разликата, макар че сте кратко тук? Разликата е, че тук работата е по-различна, иначе няма разлика в това, което се случва генерално. Единствената разлика е, че това, което работим и приемаме в България, има доста по-пряк отзвук веднага след като бъде прието, докато в работата на Европейския парламент това, което се случва в тази зала, не влиза толкова бързо в действителността, не се превръща толкова бързо в реални действия. Но интересното е, че тук поне след първия ми месец и поне след работата, която за сега вършим в рамките на групата на европейските консерватори реформисти, тук забелязвам, че диалогичността е доста по-голяма и че като цяло капацитета на полезно действие е малко по-висок, да не кажа доста. Какъв е вашият основен приоритет в Европарламента? Още по време на предизборната кампания казахме, че за нас ще бъдат изключително важни две неща. Първо, посоката, в която като цяло ще върви Европейския съюз, като цяло ще върви Европа. И второ, нещата, които ще имат пряк отзвук върху това, какво се случва в България. Така че за нас, като българи, са важни неща, като преразглеждането на зелената сделка, което в България много хора се опитваха да ни обяснят, че няма как да се случи, но тук виждаме, че има движение в тази посока, че не сме единствените, които говорят това нещо. Контрола над миграцията. Също тема, която в България някак бе неглижирана тук. Виждаме, че тя е изправена на високо ниво. За нас важна тема е това какво стига до подрастващите като идеология, като въпроси, с които биват занимавани те, въпросите за пропагандата на ценности, различни от традиционните. И за мен лично е удовлетворяващо да видя, че проблемите, които ние поставихме по време на предизборната кампания в България, намират отражение и тук. Квотите за земеделска продукция, квотите за риболов, транспорта, всичко, което за нас е важно, тук и виждам съмишленици, с които можем да не просто да говорим по тези въпроси, а да търсим промяна в тях. Казвате зелената сделка и промяна. Как точно виждате тази промяна и има ли според вас воля и гласове в този парламент да бъде направена такава промяна? Така, първо видяхме какво гласува Европа и какви хора с какви възгледи решиха европейските граждани да изпратят този път в този парламент. Това като цяло са хора, които да, търсят промяна и в тази посока. Хората с по-консервативно мислене, хората стоящи в центъра или по-вдясно от него са тези, които разсъждавайки нормално, виждат, че зелената сделка в същността си е всъщност една неприложима към реалния живот идеология, която освен, че в национален план в някои от страните води до чисто икономически проблеми и социални, като цяло пречи на Европа да се развива. Всъщност Европа сама ограничава себе си, създавайки безбройни регулации, които в крайна сметка удрят само върху нея, а не върху тези, срещу които са насочени към азиатския внос. Към Европа в крайна сметка сама се лишава от своята конкурентоспособност. Така че да, има волята неща като зелената сделка да бъдат преразгледани точно в тези си компоненти, в които наистина пречат. И пречат на това Европа да бъде един индустриален континент, който работи и изхранва сам себе си. Господин Вълчев, в национален план в момента има голямо противопоставяне и противоборство между отделните партии. На ниво Европарламент обаче ще си сътрудничите ли със своите български колеги и кои са общите инициативи, по които може да работите с тях? Въпросът ви е много интересен, тъй като една от моите лични каузи, които аз съм си поставил след като разбрах как до сега е текла комуникацията между членовете на българската делегация, една от моите лични цели е да има много по-голяма комуникация между членовете на българската делегация. Сега, няма как да ви отговоря все още на този въпрос, поради чисто техническата причина, че ние още не сме се видели заедно. Днес, според това какво ще бъде свободното време, според гласуванията, имаме по принцип предвидена среща на българската група, на която аз също ще поставя тези въпроси, защото за мен ще бъде важно дори да имаме партийни различия, да сядаме да си говорим за нещата, които са важни първо за нашата страна, да се опитаме да ги изчистваме между себе си и да бъдем не толкова верни на
политиката на групите, в които членуваме, а да изхождаме първо от това какво диктува националния интерес. А кои биха били тези, да кажем, наднационални теми, по които може да работите и които могат да бъдат приоритетни? Ами лично аз всичко това, за което говорих до момента, ще потърся по него разбиране в останалите си колеги. Сега аз знам, че в Европейския парламент има хора, които са по-отдавна, има партии, които веднъж вече са подкрепили зелената сделка, гласували са за нея. Но аз си мисля, че това са разумни хора, които са имали времето да се убедят, че това, което са приели тогава, не работи и че не е полезно в момента, в сегашния исторически момент и в сегашния икономически или социален, в какъвто и да е момент и план, то не е полезно. Плюс това самата госпожа фон дер Лайен, която е от идеолозите на това нещо, на тази зелена сделка, в крайна сметка започва да дава знаци, сега ще видим дали те са били само за да като част от някаква предизборна нейна кампания, но самата тя даде знаци, че възприема някои от аспектите на зелената сделка като неработещи. Така че може би тогава, може би следва да очакваме, че тези, които са подкрепили, за да вземе поста, на който все още е в момента, също ще променят своето виждане. Този парламент е с много и различни групи, противоположни буквално и противопоставящи се. Как смятате, че ще бъде намиран баланс, компромис, особено за такива важни решения, които сега споменаваме? Разбирам сегашния състав на парламента и това, което се случва в него, до някъде изненадва, може би, малко по-спокойните европейци, които са свикнали на едно по-точно разпределение, но за нас, които идваме от България, от един парламент, който в последните 2-2,5-3 години е всичко друго, но не и хомогенен и спокоен, нас това не ни изненадва. Ние имаме опита да работим в такава среда. Имаме опита да търсим, ако не еднаквите позиции, защото няма как между едно крайно ляво и крайно дясно, няма как да търсиш постоянно позиции, но имаме опита в това да търсим нормалния разговор. За мен беше неприятно да чуя, че дори в Европейския парламент при изказването на различно мнение от трибуната, мнение с което дори аз не съм съгласен, че дори тук могат да се чуват подвиквания, освирквания и така нататък. Нещо, което ме беше шокирало в българския парламент, нещо, което мисля, че там успяхме да покажем, че не е приемливо и че трябва да се избавим от него, но да ви кажа, има аспекти, в които не виждам голяма разлика между залата на Народното събрание и залата на Европейския парламент, но пък все си мисля, че ние сме с малко по-добра закалка и че можем да се справяме по-добре в такава по-изнервена и по-разпиляна обстановка. Споменавате България и правите сравнение между Народното събрание и Европарламента. Как обаче ситуацията сега в България, очевидно вървим към седмия избори, се отразява на решенията тук? Предстоят през октомври важни решения. Съвет, еврокомисар. Така. Аз като представител на Има такъв народ няма да споделя вашия скептицизъм по отношение на това, което слушам в Народното събрание. Няма да твърдя, че идват седми избори, защото все още очакваме да видим какво се случи с втория мандат, а в крайна сметка Има такъв народ заяви желанието си да получи третия мандат и да работи за неговото осъществяване. Така че ние имаме идеи. Между другото, говорейки във вътрешен план, радвам се, че най-накрая след година и половина всички дойдоха на нашето разбиране, че това, от което има нужда в момента България, е едно правителство, което си постави, дали ще го наречете техническо, експертно, както искате, правителство, което да си постави задачи, които да изпълни в някакъв срок, така че да създаде у хората усещането, че най-накрая нещата работят нормално, да се върне здравия разум и тогава вече след 2 години, след 3, дай Боже, и след цял мандат, хората да отидат с едно вече по-спокойно настроение да направят следващия си избор. Иначе, да, важно е в България да има работещо правителство, защото ето вие говорите за български еврокомисар. Затова, примерно, каква позиция ще вземе той, какво ще бъде неговото портфолио. Ама как да знаем всичко това, като такъв комисар се предлага от редовно правителство? Ние нямаме редовно правителство в момента и ако се тръгне по тази линия, дайте да връчим втория мандат след 3 месеца, пък третия кой знае кога, пък ако не стане, ще чакаме следващи избори, какво още половин година България няма да има правителство и тук някой ще стои и ни чака, защото ние си говорим за това какво би било портфолиото на българския еврокомисар и нали, като българи ние винаги се целим високо и гледаме в отбрана, в енергетика.
кой ще ни даде еврокомисар с такова портфолио на фона на това, което се случва в България?